този епизод ще разгледаме последният етап от технологията за присаждане на дини, а именно оздравяването на разсадите. Таблите с присадените растения се поставят в полиците на камерата, като се внимава да не докосват полиетиленовите стени. Ако полиците не са изцяло запълнени с разсади, празните места се запълват с дренирани табли, за да се поддържа влажността. Сензорите за климатичните условия и термометрите се поставят на 5 до 7 см над растенията. Оптималната дневна температура в помещението трябва да е около 26 градуса, а нощната около 24. За подложки тип ладженария е препоръчително температурата да е с 1 градус по-висока. Температурата не трябва да надвишава 28-29 градуса. Влажността в помещенията през първите 3 дни трябва да е в порядъка на 90-95%. През този период не се извършва вентилация на помещението. Тя започва на 4-тия ден, като се прави веднъж дневно, в 9 часа или в 15 часа. На 5-тия ден вентилацията вече се прави 2 пъти дневно, в 9 часа и в 15 часа. Температурата, влажността и вентилацията се проверяват 2 пъти дневно. При установяване на заболяване, проблемните табли се премахват, проучват се причините и се започва третиране. Пълното прихващане между присадника и подложката става за 7-8 дни. При пълно слепване между подложката и присадника, когато растенията се извадят с ръка, корените са видими. На този етап разсадите се вадят от камерите и се преместват в оранжерията за израстване. Преди преместване се отстраняват всички заболели растения и тези, при които не се е получило присаждане. В оранжерията се поддържа оптимална дневна температура от 24-25 градуса, а нощната не трябва да спада под 17 градуса. Оптималната влажност трябва да се поддържа до 85%. Ако се надминат тези граници, се пуска вентилация за около 15 минути. Важно да се внимава, тъй като продължителната вентилация може да влоши състоянието на тургора. На този етап растенията са чувствителни към брашната мана, особено котиледоните листа на подложката. Затова се поставя серен изпарител на 100-150 квадратни метра, като се пуска за 3 часа на всеки 2 нощи без вентилация. Храненето на растенията в периода на израстване се извършва с 120 микрочасти азот. Напояванията трябва да се извършват до 11:30. При облачно време, освен ако не е наложително, трябва да се отлагат. Разсадите се напояват на всеки 3 до 5 дни и трябва да се оставят да изсъхнат. Повърхността на листата трябва да остане суха вечер. Разсадът е готов, когато достигне височина около 15-16 см. В това състояние размерът на хипокотила от 3 до 4,5 см. На място на присадката не трябва да има ъгъл и разминаване. Цветът на листата трябва да е зелен, без петна и следи от увяхване. Кореновата система на разсада трябва да обхваща 75% от обема на коничната форма. Корените са бели, без некротични петна. Разсадът трябва да е изправен, а растенията са здрави и свежи. Това е и последният етап от процесът на присаждане на дини. Спазването на препоръките ще ви осигури една добра основа за качествено производство на дини. За повече информация посетете Syngenta.bg.